Очаква се днес храмът Свети Николай Мирликийски в София да отвори врати за вярващите. Знаете, руската църква беше затворена след като България изгони трима служители заради заплаха за националната сигурност. Междувременно днес Москва излезе с нова остра позиция. Говорителят на руското външно министерство коментира намерението на България да оспори собствеността на Русия върху църквата. Според Мария Захарова, атаките били част от продиктувана от чужбина кампания за разрушаване на руско-българските връзки във всички сфери. Да чуем какво заяви Мария Захарова през изминалия ден. Разглеждаме заплахата от узурпиране на храма като открита проява на враждебност, грубо нарушение на моралните принципи и правните норми, включително задълженията на София по договора за приятелски отношения и сътрудничество между Руската федерация и Република България от 4 август 1992 година. Предупреждаваме българските власти за отговорността за техните незаконни действия. И така, захващаме се с тази тема. Ще коментираме заедно с Йордан Георгиев, главен редактор на Доксология Инфонюс. Здравейте, господин Георгиев. Здравейте, добро утро и честит празник, 10 ноември 89-та година. Живеем в едно демократично общество. Добра новина ли е това, което знаем за руската църква, че днес тя отново ще отвори врати, точно на днешния ден? Ако искате, направете и връзката, може да откриете своята символика или напротив? Може би има някаква символика, т.е. отваря един храм, който е бил затворен, както по времето на комунистическите тоталитарни режими, така и преди 34 години България също се отваря към света, като затваря една черна страница от своята история. Нали, това в кръга на шегата, естествено. По отношение на самия храм, аз се радвам, че той най-после ще бъде отворен, както при вас заявих преди един месец, че руското посолство ще го отвори, българския патриарх трябва да назначи свещеници, както и стана. Въпросът е, хубаво ще отвори храма, но вече остава другия въпрос от църковно-канонична гледна точка, за самото назначение на предстоятеля на храма, новия предстоятел, отец Владимир Тиштук. Дайте ни малко информация, ако имате за него, всъщност да разкажем на хората, дори и на мен да ми разкажете в това число, кой е този човек, какъв е той, кой всъщност ще е предстоятелят на храма и има ли опасения и притеснения у вас и ако да, в каква посока? Значи, отец Владимир Тиштук, нали, той е руски гражданин, роден в Русия, 63-та година, на 22 годишна възраст, нали, навлиза вече в църковните среди и след това 89-та година заминава за Съединените американски щати, където прикарва, забежете, 13 години. А преди да замине за Съединените щати, той е станал част от така нареченият руски външен църковен отдел, т.е. на Руската църква, отдела за външни църковни отношения, означава, че той още от тогава в зародиш, още от млади години е бил вербуван да извършва съответно разузнавателна дейност в чужбина. Имайте предвид, че тогава е времето и на Съветски съюз, на желязната завеса. Така че той прикарва 12 години в САЩ, след това е прехвърлен в Виена, в Австрия, столицата на Австрия, където също служи до назначаването си в България. Т.е. това е лице, което е служило в две западни държави, ако мога така да се изразя. Първо Съединените щати, след това в Австрия, изведнъж идва в България. Приликата между Австрия и България е, че има, да кажем си, още някаква такава по-русофилска почва и може би той ще бъде пред, нали, ако такава е логиката, нали, на московския патриарх. Но от друга гледна точка, отец Тиштук, разбира се, ще продължи делото на изгонения, експулсирани от България, отец Васян Змеев. Стои ли въпроса? Тоест, вие сте убеден в това, че... Абсолютно съм убеден. Стои ли и стоеше ли по-скоро, защото вече е ясно, че предстоятелят ще е друг човек, не български духовник. Стоеше ли въпроса църквата да заработи, но с български духовници? И кое беше пречката това нещо на практика да се случи? На практика това да се случи, фактически самата пречка или по-точно нежелание за това да се случи, ако мога да се за по-правилно, е от страна на Българската православна църква. Българският патриарх трябваше да заяви една по-остра позиция спрямо руския патриарх, малко да надмини тона на дипломацията и за да заяви, че макар и
към този момент да се води руски храм, нали, юридически, което ще се доказва в българския съд каква му е собствеността, нали, българска или руска. Това е друг въпрос. Независимо от собствеността на храма, той се е в юрисдикцията на Българската православна църква, съгласно и нейният томос за автокефалия. Това означава, че българският патриарх трябваше да вземе по-твърда позиция към руски и да му каже: аз ще назнача предстоятел на храма, но не се притеснявайте, вътре може да има богослужение на... Тоест, те богослуженица на църковно-славянски език, но може да има, да кажем, и руски служители, там клисари и така нататък. Няма по някакъв начин да попреча, нали, на руската следа в самото богослужение. Но аз ще назнача предстоятел на храма, както повеляват свещените канони. Но той не го направи. Той назначи 3-4 свещеници, които ще се служат с предстоятел на храма, който ще бъде, той не ще бъде, а вече е назначен от московския патриарх. Това за мен е притеснително. Добре, господин Георгиев, и още нещо, тъй като Москва разглежда като всичко това като заплаха за узурпиране на църквата, на руската църква, като открита проява на враждебност от страна на София, и говорителят на външното министерство, ние показахме преди малко изявлението на Мария Захарова, но там общо взето се и казва, че ще се търси отговорно за незаконните, цитирам, действия. Ще бъде търсена отговорност за техните незаконни действия, точният цитат. Какви могат да бъдат тези търсения? Каква може да бъде отговорността, която да се търси от руска страна спрямо България? Отговорността, която може да се търси от руска страна към този момент, ще бъде на международно правна основа, но не и на църковно-каноническа основа, тъй като руската патриаршия, нали, московската патриаршия е прекъснала общението с Вселенската патриаршия. Тя е единствената, която може да разреши този проблем на църковно-канонична основа. Така че руската страна ще прибегне основно към международни правни институции за оспорване на собствеността. Другото, което тя може да предприеме, разбира се, различни такива наказателни мерки, които са типични за нея. Тя винаги го е правила в историята. Дали може да задейства своята пета колона в Българска православна църква чрез протести, чрез различни внушения, фалшиви църковни новини, да кажем, гонение на християните в България, както го прави в Украина, че едва ли не там правителството гони рускоязичните. Тук също може да кажа, нали, паството на руската църква е гонено, не е искано. Винаги може да се измисли какви ли не причини, но въпросът е друг. А българската държава трябва да е изключително внимателна в юридическата част на този казус. Наистина трябва да се подходи внимателно, трябва да се прегледат всички документи, съда наистина трябва да е обективен, така че да не дава никакъв повод на руската страна за да реагира. Това е правната страна на въпроса. Църковно-каноничната страна въпроса, която според мен българската патриаршия все още не е използвала, е просто да поиска съдействието на Вселенската патриаршия, той да се произнесе, и аз съм убеден, че ще се произнесе в полза на българската патриаршия, като заяви, че това е нейна юрисдикция, тя има право да назначава предстоятел на храма, и българският патриарх в случая в качеството му на Софийски митрополит съвсем спокойно може да назначи предстоятел на руския храм. И, както се казва, да се отвори вратата за връщане на новия предстоятел, отец Владимир Тищук, който беше назначен. Това може да стане всичко законно, канонично, без някакви скандали, без някакви разправи, но се изисква желание, разбира се, и малко по-твърд тон от страна на българската патриаршия спрямо руската патриаршия. И още нещо на финала на нашия разговор, тъй като вие сам казахте и преди минути за това, че отговорността може да се търси в международно правната рамка. Много говорихме от избухването на скандала, от експулсирането на руските духовници, за това, чия е собствеността на църквата, на самия имот. Равносметката каква е? Защото, пак казвам, много се изговори, има аргументи и от едната, и от другата страна. Стана ли ясно изобщо на къде върви този разговор? Абсолютно съм съгласен с вас. И едната, и другата страна изнася своите аргументи и се опитва да докаже своята юридическа теза. Да. Въпросът е, че ние като странични наблюдатели, аз нямам лично, не съм
изследвал самите документи и тези на двете страни. Да, да, вие не сте да юрист, но със сигурност... Не, аз съм юрист. Юрист ли сте? Чудесно. Значи уместно задавам и въпрос към вас. За да се произнеса, по принцип всеки юрист да се произнесе, трябва да е прегледал документите и на двете страни, а не от изнасяне в медиите, защото аз съм прегледал страшно много документи от едната и от другата страна. Съответно, не мога да преценя точно каква е собствеността, защото собствеността наистина трябва да се прецени, за да можем да имаме силни аргументи срещу руската страна, а не собствеността да бъде дадена или да ни бъде дадена въз основа на някакви политически договорки. Мен това ме притеснява. Кой орган може да разреши този въпрос, този казус, с всичките аргументи, документация да се захване и да вземе решение, което да бъде анонсирано и публично оповестено? Кой е органа? В случая, през каква е фаза минава това нещо? Българският съд, значи прокуратурата, правилно постъпи, предаде документите на Министерството на регионалното развитие в България, които със страна в случая могат да заведат дело. Те, доколкото знам, в момента преглеждат всичките документи, имат едномесечен срок, в което да го направят, и след това българският съд да се произнесе. Това е начинът. Български съд трябва да се произнесе, но той трябва да бъде крайно обективен и, разбира се, руската страна също ще представи своите документи, но в случая пък Българската православна църква трябва да избърза и тя пък да поиска подкрепата на Вселенска патриаршия по църковно-каноничен ред, за да може тя да даде своето становище, което да бъде приложено евентуално към делото, което ще се заведе в българския съд, което ще може би ще наклони визните към българската теза. Добре. Дали, аз това не мога точно да го кажа, но би трябвало да се използват всякакви лостове, варианти за доказване на българската теза, че съответно собствеността е българска. Но това трябва да става само законно, без политически игри, защото Русия ще се възползва и, както се казва, ще нанесе удар, и тя е много способна в отмъщенията си. Благодаря ви много, господин Георгиев, за този разговор. Очакваме ви отново в ефира ни при всяка една нова информация, да видим какво ще се случи с тази проверка и на документацията, и дали пък този казус, който се породи като полемика в общественото пространство, ще се потули, т.е. ще стане безинтересен и ще остане така във времето неразрешен. Но тепърво предстои да видим, защото това е един от вариантите. Другия вариант е да се разреши наистина. Може само една последна дума да кажа? Може, да. Абсолютно се съгласявам с това, което казахте, но искам да призова и българските служби и ДАНС малко повече да разследват по отношение на стария случай вече с Васян Змей, както да се опитат и да разкрият кои са тези лица, които са вербувани от Българската православна църква и са съдействали на Васян Змеев. Защото те същите лица ще съдействат и на новия свещеник отец Владимир Тищук. Благодаря. И всичко ще се повтори от начало. Това е. Благодаря ви много. Йордан Георгиев, главен редактор на Доксология и Инфониус в ефира на Твоя ден, по отношение на това, че днес Руската църква отваря отново врати. Продължаваме с една реклама, уважаеми зрители, и преминаваме към останалите теми, които се оформят като водещи теми през днешния ден.